Как се казва, аз получих словно знание за вас, че Бог иска да посветите неща, за може да тръгне взаимоотношението, да тръгне семейството ви по нов начин. Бог буквално идва във вашия дом, във вашето семейство, да принареди нещата по Неговия начин. Затова, че оставете на Господ, благодарете Му, Той да се намеси върху живота ви и следвайте инструкциите от Бога. Бъдете близо до Него, чуйте от Святия Дух, Той ще нареди семейството ви. Бъдете благословени. Искам да насърча с това, че Бог чува вашите молитви, които вие се молите пред Него. Дойде време да нашата сестра да каже нещо. И ако иска да хваля Господ, само да ви кажа, че хората, които излязаха като султана, тя е втора смяна, не че е дотегнал словото на Бога. Имаме хора, които са втора смяна, защото е гадно човек да проповядва и някой да излезе. Нали? Вече проповедника казват, не ме харесва. Имаме втора смяна хора, които излизат и гонят автобуси, за това, че искам да го кажа, защото е важно. Заповядай. Благодаря на Господа, че съм тук. Това е голямо богатство. Вярвам, че Бог вчера ни срещна с брат Семки. Мисля, че се казва, защото не ги познавам наистина, но Бог познава сърцата. Благодаря на Господа, че вчера ме запозна с това семейство и заходата. И Бог ме доведе до вас. Това е за мен един подарък. Да бъда Божията. Много съм благодарна, че след толкова години отново съм тук при вас. Минаха, не знам, 4-5 години. Но вас ви носих винаги в сърцето си, въпреки че бях на километри. Но когато обичаш Бог, любовта на Бога остава вечно в сърцето ти. Макар да не виждаш братята и сестрите си, ти продължаваш да ги обичаш. Много благодаря на Бог за това нещо, което Той направи за мен да съм при вас и ще ви нося с мен в сърцето си в Англия. Утре ще пътувам, ще отида да работя. Но знаете, че ви обичам много. Искам да кажа на тези, които са с наранени сърца, разбити съдби, провален живот. Искам да се обърна към тези, които са съкрушени, които са сърце съкрушени, с кървящи души, с кървящи сърца. Има много болни хора тук. Физически, от различни болести, но има също така и с кървящи сърца, с кървящи души. Аз искам да ви кажа, Бог иска да ви изцели. Душевно и физически. Но докато дойде изцелението в тялото, първо трябва да бъдете изцелени в сърцето, в душата. Оттам е извора на живота във вас. Предайте се изцяло в ръцете на Исус. Аз искам да ви кажа, че Исус много ви обича. Той иска най-доброто за вас. Ако вие се предадете искрено, с цялото си сърце, в ръцете на Исус, Той няма да ви остави. Ела такъв, какъвто си, при Исус. С твоите провали, с твоя разбит живот, с твоите скърби, с твоите болести, с всичко, което има в теб, ела, Той те чака. Той е тук на това място сега и иска с цялата си болка да кажеш на Исус какво те измъчва, какво те притеснява, какво смущава сърцето ти. Нашия Татко Исус те зове. Ела такъв, какъвто си. Той е готов да те приеме с всичката твоя мръсотия, която е вътре скрита в теб. Никой не знае, както каза брата, но Бог знае. Той видя, Той беше там. Той беше там в скърбите ти, беше там и в провалите ти, и в грешките ти. От Бог не можем да се скрием. Исус е с нас навсякъде и ще бъде с нас. Не бой се, малко стадо. Не бой се. Винаги това ми утешаваше. Въпреки че съм сама, Бог е с мен. И казвам, Боже, ти няма да ме оставиш. Бях в долината на мрачната сянка, когато бях на 21 години. Но искам да кажа на по-младите. Вие, които идвате при Исус като младежи, не се предавайте. Защото
тръгнах на 17 годишна възраст да следвам Господа. Но бях пребивана цели 2 години заради вярата си. 2 години бях пребита, посинена от моята майка. Заключвана в стаята, заключвана в дома си, аз прескачам огради, за да отида на църква. Връщам се, пак бой. Цвели 2 години, пребита заради вярата си в Исус. Словото Божие се изпълни, че ще бъдем гонени, хулени, дори и бити заради Господа. Аз го преживях лично, като млада момиче на 17 години. Накрая не ме ожениха на сила, за да ме спрат от църквата. Молете се, не се предавайте, не спирайте. Тя ми каза, ще те оженя, за да се спреш от църквата, но не успя, ожени ме на сила, въпреки че плачех и не исках. Но ме даде, защото нямам избор, те са родители. Има ги и такива си още, в нашата нация говоря. Но вие устоявайте. Някои жени биват бивани от мъжете си, за да не ходят на църква. Тези гонения си още ги има в различни места. Не се отказвайте, само това искам да запомните едно нещо. Да не се отказвате въпреки трудностите, през каквито минавате. Ожени ме майка ми, скъса ми библиите. Аз плачех, но когато дойде едно изпитание в живота ми, аз бях на ръба на смъртта. Скъпи брати и сестри, не си отчаивайте. Когато Бог е с вас, Той няма да ви остави. Когато ме ожени, аз дори нямах храна какво да ям. Детето, което носих в утробата си, бях на 6 месеца бременно, но моя свекър и мъжа ми, т.е. децата, бащата на моите деца, аз имам 2 деца от него, всичко отиваше на хазарта и не стояхме гладни. Детенцето не можеше да расте в мен, искаха да прекъснат бременността. И както и стана. Но в мига, в който този ден дойде, аз от страх дигнах диабет. Знаете ли какво означава диабет? Една много коварна болест. Лекарите описват брат на рака. Човек от тази болест отслепява, бъбриците се засягат, на едни хора даже и краката им режеха. Просто тази болест е много лоша болест. Но аз сега стоя пред вас, защото Бог не ме оставя. От тази кръвна захар 52, което означава на място умираш. Тя е до 29-30, но аз дигнах 52. Изпаднах в клинична смърт. Отиват лекарите и съобщават на майка ми. Опитвам се да съкратя, за да не ви отнема от времето. Отиват и казват: съжалявам. Една майка да чуе това. Как ще й дойде? Но Бог допусна това моята майка да чуе тая дума, защото тя ме биеше. Тя ме пребиваше, не само бойно, посинена бях всеки път. Знаех, че ще ям бойно, отивах. Сега искам да очертая нещо. Сега си в голяма трудност. Без значение каква трудност е. Но знай, че Бог ще те избави. Въпреки какво минаваш в момента, Той е с тебе. Аз ядях бойно, Той стоеше до мене и само казвах, бършах се с и казвах: Господи, заради Твоето име Ти каза, че ще минем през всичко това. Тя ма биеше, аз плачех. Дете, аз не знаех, но мен ме учеше Святия Дух. Нито пастор, нито никой. Святия Дух ме учеше, защото бях заключена и не можех да отида при пастор и някой да ме учи. Отивах, бягах, тичах и се прибирах бързо да не разбере, но пак разбираше майка ми. И пак ядях бой. В момента си в бедност, в момента си в болест, в момента си в такава ситуация, че семейството ти е на ръба да се съсипе и да се разделиш. Каквото и да преминаваш. Знай, че Той сте. Аз бях с Исус в Неговите ръце, в Неговата прегръдка, както песента много ме докосна, че Бог наистина ще избърши всяка сълза от очите ни. Той стоеше до мене, тя ме биеше, Той беше до мен. Но когато аз изпаднах в тази пропаст, на ръба на смъртта, Той не ме остави. Лекарите ме оставиха. Доценти, професори казват: съжалявам. И една чанта пари да имаме. Когато дойде нещо лошо до нас, никой не може да ни помогне. Само Господ, който е най-силен, най-мощен, най-голям лекар. Повярвайте ми, Той е моят лекар, Той е ваш лекар. Той ти е личният лекар, Той ти е адвокат.
надбития. Той е всичко. Позволи му. И ще видиш славата му. Позволете му. Не го ограничавайте. Кажете му всичко и той ще ви помогне. Аз бях в тази долина на мрака, но той не ме остави. Когато съобщават, че аз съм в клинична смърт, те казват, дъщеря ти умира. Изпаднала е в клинична смърт. Телесната и температура като на мъртвец. Аз нямах капка кръв в тялото. Те са изследвали захарта до 52 и повече не можаха. На пръстите, на краката ми, на цялото тяло ме бодаха, но не можеха да вземат кръв, защото бях изтинала като набрал човек. И ме оставиха в една стая и чакаха най-лошото. Но спомнете си какво казах преди малко. Когато е съмняла бой, той беше добре. И когато изпаднах в голяма трудност, той не ме остави. И вас няма да ви остави. Въпреки трудностите, които минавате в момента, той няма да ви остави. Ще видите славата. И аз вярвам, че ще прослави някой от вас Бог след това служение, когато си тръгнете. Някой ще дойде на следващата служба и ще каже, Бог снадби нуждата ми. Бог изцели. Бог благослови. Вярвайте! Винаги, когато съм отишла, когато Господ ме пращаше и след събранията винаги някой идваше или от някого разбирах, че Бог се е прославил. И аз вярвам, че днес Бог ще направи нещо за вас. Напълно съм убедена. Както Бог мен изцели, ще изцели и вас. Когато майка ми започна да се моли, тя каза, Девла, на нашия език, Господи, ако си жив, ако си реален, изцели дъщеря ми. Ако ти изцелиш, ако ти я дигнеш от смъртта, аз ще вярвам, че ти съществуваш. Много кратка молитва. Някой казват, ама аз не знам да се моля. Моли се както ти идва отвътре. Той чува, макар с 2 думички. Дори понякога, когато голяма болка имам, аз дори не мога да кажа дума, но сърцето ми се моли и Бог чува и отговаря. Не ни пренебрегва, от хората сме пренебрегнати, от хората сме хулени, гонени, ругани, дори от близките. Той много ме обича. Когато майка ми се помоля, аз дойдох в съзнание, отворих очите си. Не знам как се върна кръвта в тялото ми, но тази кръв беше на Исус. Кръвта на Исус. Кръвта на Исус и тази кръв, която се проля на Голготския кръст, тази кръв ни очиства от всеки грях и в тези съвършени рани ние ставаме изцелени. Аз съм благодаря на Бога, че съм сега в момента изпълнена толкова много, че искам да ви предам всичко това, което аз съм преживяла. Свръхестествено видяла съм чудото на Бога. Да го приемете и да го видите и вие във вашия живот, защото Бог както го направи за мен, ще го направи и за вас. И едно да ви кажа, най-важното. Бог ме вдигна от смъртта и ме изцели съвършено. Докторите ми казаха, момиче, докато си жива ще се биеш инсулин. Минаха 23 години, никога. Нито един път не съм се била. Само моят Господ. Аз не съм по-специална от вас. Бог няма любимци. Бог обича всеки. Всеки, който идва при Него с съкрушено сърце, разкаян дух, той няма да пренебрегне Господ. Той ще ни приеме. Но когато си осъзнаеме, искам да си обърна, да ми прощава пастора, че още искам малко да продължа, защото ми идва в духа ми и всъщност Святия Дух ми каза какво да ви кажа. И дори когато Той ми каза нещо да изпея и Той ми каза, ще пееш хваление, чрез което аз ще изцелявам днес. И аз ще го направя, защото чувам от Него и искам да предам от Него на вас, за да бъдете освободени в името на Исус Христос. Ние сме посланици на Исус. И като такива, ние трябва да показваме Исус. Не само на думи, на дела. Едно нещо има много скрито в сърцата ни. Непосетителността. Много сме вярващи, големи християни, но когато видим някой, от който сме наранени, минаваме от другата страна. Нека да не лъжим себе си, скъпоценни брати и сестри. По колко пъти трябва да прощаваме? Всеки път, когато биваме наранени, ни трябва да прощаваме. Да не заспиваме с гнева си. Да не заспиваме
Нека слънцето да не залезе в разгневяването ти. Тоест, скара си с мъжа ти, с децата ти, с свекърва ти, с снаха ти и който и да е. Бърза да прощаваш. Дори да не си виновен, отиди и кажи: извинявай. Ако не можеш да кажеш прости, прости ми, поне кажи извинявай. Ако е колега, а какъвто и да е ситуацията, каквато и да е, прости. Ако ти простиш тази вечер или този ден, през деня сме, ако ти простиш сега, вярваш ли, че Бог ще те изцели и ще излезеш изцели? Вярваш, че ако простиш, ама истински, не повърхностно, прощавам ти, ама знаеш, ти беше виновен. Не. Когато ти прощаваш, ти забравяш. Идва Божията любов върху тебе и дори се молиш за човека, от който беше наранен. И тогава идва свръхестественото изцеление върху тебе. Аз простих на моите родители за това, което постъпиха те към мене. Простих на съпруга си, който ме изостави с 2 деца и с който живее с друга жена. Но знаете ли, ако аз не бях простила, аз нямаше да съм здрава, нямаше да съм благоуспяваща, нямаше да имам това, което съм в момента, без лекарства, без нищо, да стоя пред вас и да служа на Господа. Благодаря на Бога за това. Моля ви, прощавайте. Докато тече хвалението сега, аз искам да се изправяме, защото стоим пред царя на царите, пред един могъщ Бог. Когато седиме, наистина, по време на хваление, се намяваме почита и обичта към нашия Спасител. Моля ви, застанете пред царя и предайте на Господа сърцето си. Кажете колко много ви боли, колко много страдате, колко ви е трудно да простите в миналото, преди 10 години, преди 5 години, преди няколко дена. Простете, за да дойде освобождение, изцеление в духа ви, в душата ви и в телата ви. Бог ще ви освободи, Бог ще ви изцели точно сега. Вярвам с цялото сърце, че Той е приготвил за вас най-доброто. Ще дойде освобождение и изцеление. Господи, моля Ти да приемеш хвалата. Отче, в името на Исус, аз идвам пред Теб и Те моля,